Така, не знам сега чумака, кой знае колко много, дали ще се види. Мога да върнем тая моторната. Ние не сме католици определено. Нямаме такива църкви. Е, църквичката. О, прилично много китно така изглежда сълцето. И църквичката. Бре. Както съм го казал, бедни ви французи, но знаеш ли ти как си живее в България? Живот ли бе да го опишеш? Та така. Южна Франция, провинция. Той горе Нормандия също е красиво. Пейренс ли, какво ли беше това? Не можах да му видя точно заглавието. Това го продаваха между другото. Та така. Бедните французи. Нека им е гадно на бедните французи.